Дай мне сейчас карту. Может. Не мог это твой мотоцикл. Че няма да има проблем. Не, не, няма проблеми. Вижте, Диего, вашият бял брат е тук в Ню Йорк. Имаме адвокати, които ще... Билете ли на Манила? Билет ли трябва? Взимаме пътуването. Искаме да ви върнем онова, което е вашето заради вишете. И Валенто, търгуваме трябва. Tranvía con destino y Valendo. Проучването е за наша сметка, но лекарството е на вашата, както и печалбата ви от него. Това е списък със здравни организации, които работят с раси, не участвали в първото изследване. В университет Хауърд, здравният борт на Great Plains, кооператив Mission Health. Готови се да направят проучването и с други раси, индианци, афроамериканци, азиатци, латиноси, араби. Конкретната ни цел е да изкараме пари от лекарството. Не да инвестираме. Защо да го правим? Вярно е, че светът е доста разнообразен. Ако искаш да запазиш бизнеса си, трябва да включиш всички. Ако не искате, напуснете. Ще погребем резултата. Не, аз ще го правя. Не. Аз ще го правя.
абсолютно глупа. Боже мой, Thank you.